подобрява микроциркулацията. Дава на краката ви нов живот. Liveris. Постепенни, видими и ефективни резултати само за 6 седмици. Похвалете се с красиви крака, без разширени вени. Благодарение на Liveris. Бременността ми донесе нови разширени вени. На пръв поглед те са само гледна точка на масовия стрес, в който живеем, и на средата, в която живеем, и въздуха, който дишаме. Така че ние сме притеснени от този факт, че на фона на една експанзия на тези заболявания се налагат рестрикции за съвременно лечение на тази патология. Направи един много интересен коментар, който се отнася повече за това, което става в нашата градинка, тук във вътрешното първенство, и разбира се това, което предстои на международната сцена за шампиона на България, отбора на Марек. Марек Йона Нивконим остава като бяла лястовица за българския клубен волейбол в Европа. Момчетата от Дупница тази година ще играят в Шампионската лига, въпреки че и като финансиране, и като състезателен потенциал отстъпват на големите на стария континент. Но точно тази роля на Дави срещу Голиат